И здравейте хора, и добре дошли в днескашното видео, където ще играем на Little Nightmares 2. Единичката не можах да играя, защото някакви проблеми имаше. Но няма да съм сам, ще съм с... Мен! Кажи здравей на хората. Здравейте хора, аз съм... Няма да казвам кой съм, обаче съм тук, за да реагирам заедно с вас на вашият ютубър Иван. New Game. New Game, MT. Да. Така... Той е някаква игра. Ако ви хареса видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала с камбанка. И нека да видим какво трябва да се случи. Мале... той аз ли съм? Виж колко съм хубав. Така, в момента се движа мишката, нещо прави ли с мишката? Така се въртя, а така се движа, ясно. Накъде трябва да се движа? Аз на къде отивам? Някъде хвана гората. Май мога да бягам. Да, мога да бягам. Натисни Space. Мога, да. Имаш чок. Да. Имаш ли клякане? Да. Добре, че нямам стамина. Той трябва да го скочим. Опа! Добре, това е друга тема. Някой мухи има долу. И чува ли това може да е... Стои, трябва да го махна. Как са махате? Hold and move. Трябва да кликна. Control, да. Според тебе, Ивайло, какво се случи? Не помолчи. Обувка на което и? Мога ли да го замеря? Виж колко е красиво. Няколко човека просто са решили, че ще се почуят. Нали, на топличко. Да. Да, правят си въздух. А той трябва ли да се качи? Трябва да се го задържа. Мале, тук не мога да свикна. Сигурно на някои хора е много лесно, ама не е хищ лесно. Уу! Така. Сега... капан! Сега трябва да го скочим. Скочи го. Сега ти трябва да го бутна. Аз се катна и якия. Ама как да го бутна? Да не трябва да го дърпам? Явно да. С мишката да се хвана, да. Да, ясно вече как се хващам. Ще викам, Ама ако се стряскам... Той беше вратително. Ако ме гони нещо тук, това е страшно. Не забравяйте хора. Ко прави се? Не, чакай, стой. Трябва да се хвана за лъжето, ако се кача върху дървото, ще пробвам върху камък. Става. Сега тук той трябва да го завъртим. Трябва да редувам А и W и всичко. Така. Трябва да сме бързо. Добре. Това е като една игра Limbo ли беше? За телефона има с пари. Сега трябва да скочат ли?
Май слязах. И сега... Мога да закатирам, а не знам как. Ето така? Да. Знаех си, че нещо такова трябва да направя. Така... Тук е някакъв капан, 100%. Тия неща малко ме притесняват. Обувчици. Ти трябваше ли да става? Да, трябва малко повече да се оглеждаш нещо. Ти видя ли го той? Да, имаше някакъв капан. Чай, стой! Да, я го виждам, ето го. Виждам го, виждам. Там, където има повече места. Холто граб. баш, Трябва да го взема! Не, пробвай да го заобиколиш. Не трябва да го взема, изписам и холто нещо си. Не, знам какво трябва да правя. Те става, да? Браво. Тук не мога да се заобикаля в тази игра, мисля, че. Защото се опитахме няколко пъти. Така. Трябва да се оглеждам, както ми каза. Ето, виждам капани. Една тъмна играта. То клон да взема? Твърди нещо в капана. Ето и. Аз го правя, грани не ставам. Давай. Той си ми хареса така да се карам, не искам никакви страшни неща. Така. Опа, не знаех, Трябваше домно ефект. не знаех, че той ще стане. Няма ги натискам, какво ще кажа, не ги натискам. Интересно ме е, че още решата горе. Но то това все пак е началото. Добре, дай да... Добре било. Човека, който го е слагал той. О! Ти за малко. Добре. Продължаваме. Така трябва нещо да стане. Някой каштурка взе лепи отпред. Ако изкрещи Евел... Ако изкрещи, не мога да реда. Сега трябва да скоча и да се хвана за дръжката. Или... Той. Кашичка. Мога ли да се хапна? Мога ли да хапна? Ако така влезе нещо, мога да видя. Страх ли те? Изобщо. Нямам търпение, защото пуша така боли. Да, пискам, така ли? Да. Хей. А мога ли да включа? Тук мисля, че в тази къща няма никой или някой. Той е отишъл, който е тук някъде в гората, да обикаля за дърва, нещо. Според тебе как е? Поводявам, разбираш ли нещо, колко е гадно да играш тази игра? Не, що съм махнал, искам да влия. Ахаха! Много забавно.
Тук ще ме подгони нещо. Мога да взема тук. Не мога. Има някой детенци. Това да ти поправя, това е дили. Не играй с нещо. Състои трябва да учи. О, не, ти се вратата. Сега сигурно ще трябва да разбиеш вратата. Мога ли да бягам? Ма да как да гледам как я мъкнеш тази вратва, малко трудно. Детето се оплаше, как можеш да ходиш да оплашеш детето? Ясно е добре. Здрасти, детенци, къде си? И сега се превръща в някакво голямо Шкеп чудо. в нягото. Сега се превръща в голямо чудовище, представяш ли си? Виж колко време е стояло тук на стената, даже пише. Избяга. Очаквах, че ще изяде, ама как ли? Ще ме издаде? Изяде. Да, такова малка ластичка. Ама той с брадата беше яко. Още? Ама с брадата беше много яко. Как я мъкна? На къде ми е моето момче? Му отвори изхода и сега той просто бяга. Да, там няма влизаш. Съм се чула тя. Ама той ми мисля, че не са истински хора. Аз мисля, че не са живи. И аз мисля, че не са живи. Аз мисля, че някога са били. Мога ли да скоча там? Май, те знаете как ме спочнаха? Ама детето или момичето или момчето... Да, това е момиче. Говорете! Ей! Аз силно ще се качим на таковата, на колона. Аз се движа. Това на покрива е. Прес. Някой идва. Интересно е, що имаме картон на главата. Кашон или котата ви. Някой обикара, чуваш, нали? Не ще чуваме ти играта. Нищо не чуваш ли? Някой да ти извика в вход, пак няма чуя. Да, къща колко е малка отвънка, тук колко е голяма. Бакрумс. Всяко трябва да правя? Ключ! Пак трябва да правя. Не, пак, я. Не, да. Ау! Здрасти. Тук с контролите са много слаби. Как да го взема? Той е кукла! Надявам се той да не стане. Ти как го носим едва?
Šta sa šumno je? Gde sam pът спаднах? Аз ли трябва да го въртя? Трябва да направим